Това един път на едно стане по планинско бягане и ветеран ме би и много си пак сега, защото го посирах в шишетата и ми взе на графа. Чакай малко да. Да, само може да аз да бъде. Николай! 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 Ще питаш това защо не работи така? От тук! Здравейте всички! До върха! Прекратели по най-ясно изразения път. Маркировката, която сме използвали е червено-бели ленти и по земята жълто-зелен спрей. До върха следвате най-ясно изразения път. На всеки разклон има ленти, указващи пътя. На хижата на 13 км и половина се пада. Има подкрепителен пункт. Има вода и вафли. Този подкрепителен пункт ще затвори в 12:30. Съм ве разбрали? 12:30. Който не хване контролата, се връща обратно заедно с подкрепителния с контролата. От 12:30 нататък имате около половин час да се качите до върха. В 13 часа на върха има контрола, която ще затвори в 13 часа. Който не успее да премине върха до 13 часа, ще бъде върнат обратно. От съображение за сигурност. Контролът от върха тръгва по маршрута, като метла се движи. Оттам започва спускането. Бъдете внимателни на спускането. Няма много кал, няма технични участъци, но е доста хлъзгаво. 3 дена подред вали, внимавайте. На Станимир, Николай, стана загоре, здравейте. На около 30 км трябва да се отклоните от главния път, който ви спуска надолу към човек. Там ще има човек, който ще ви отбие, ще има много хубава маркировка. Оттам ще продължите спускането през гората, през храсти, с път, без път и ще излезете на асфалта, който е до магистралата. Стария път София-Витиня. И хващате към София, има страшно много зелени ленти на земята, стрелки. По асфалтовия път също има стрелки, има и ленти. Следвате асфалтовия път, докато не стигнете следващата контрола. Тя ще ви отклони отново в планината. Следващата контрола е на 35 км, може би, 6. Тази контрола там ще затвори в 14 часа. Който не премине контролата до 14 часа, ще се прибира с контролата по асфалтовия път до Бухово. Имаше вариант да се прибираме през нивите, но там е ужасна кал и не може да се мине. След тази контрола и почва второто качване за всички, които я хванат. Това второ качване е дълго 2 км и половина 3, но е много стръмно и е истинско предизвикателство. След това изкачване се спускате към село Желява по пътеки. На няколко места ще пресечете един асфалт, там има маркировка, там ще е Сашко. Би трябвало всичко да е наред. Николай, хората с GPS-ите, които ще ползвате GPS-а, вярвайте на GPS-а до 40 км до село Желява. В село Желява пак ще пресечете асфалта, пак ще спускате и оттам нататък следвате маркировката, която е положена вчера след обед, пак до тук. Първите и последните 2 км са едни и същи. Това е от нас. Внимавайте на спусканията. Не са технични, не са страшни, но е хлъзгаво. Има едно спускане тук накрая в една пътека, която е много хлъзгава, внимавайте там между боровете. Бойко, има ли FG?
Има, да, специално за вас сме извикали един старозагорски отряд. Да, старозагорска ловна дружина. Успех на всички да дойдете тук живи и здрави. Целта е 14-16 часа всички да сме тук отново. Че има бира да пием. Успех! Здравейте и от съдийския състав. Започваме проверката, но преди да почне и аз да ви кажа за двойките, още веднъж да повторя, те само 3 са записали, вие ще участвате в отделно класиране, като отделна категория. Ако не минете по контролите в 2 минути реверанс, се разпадат и не участвате с них по класиране. За останалите са по възрасти, както сте видяли в наредбата. Лотър е тук, първи номер. Втори номер Бойко, тук. Трети номер Мартин, няма да участва. Четвърти номер Красимир. Красимир тук ли? Седми номер Емил. Да. Девети Иван, моля дигайте си ръката, като чуете името и номера. Девети номер Иван, тук ли? Единайсти Райко. 14 Тодор. 16 Димитър. 21 Георги. 22 Николай. Николай Гугински. 23 Ягор. 24 Борислав. 25 Иван. 26 Филип. 27 Радослав. 28 Слави. 31 Вернер. Je gaat hem dan eerst repareren en buiten. Waarom? Това бяха мъжете. Сега имаше младша възраст. 81 номер Димитър. 82 Румен. 83 Виктор. Сега продължаваме с до 23 години. 90 номер Григор. 91 Венелин. 92 Ивайло. 93 Филип. Филип, 93 номер. Тук ли? Не дайте да спите. 94 Светослав. 95 Тодор. 96 Александър. 97 пак Александър Василев. Ветерани. 5 номер Лъчезар. 6 номер Анатолий. 50 номер Иво. 53 Фьодор. 54 Николай. 55 Боян. 56 Николай. 58 Панайот. 60 Николай. 61 Красимир. И 62 Стоянчо. При жените 73 номер Надежда. Надежда Кучмова. Тук ли е? 73 номер Надежда, тук ли е? Между контролата, темпо ще направим. Аз мисля да документирам до Мургаш изкачването, после ще се пусне и ще ида на контрола. 74 Джон Уилкинсън. Имаш тази възможност, поне. Аз тук началото ще го карам нагоре. Проверка, 80 бавните, защото... Няма пана нищо. С вас ще карам до някъде. Поставете, това са вече двойките. 80 номер Иван Танчев.
От 57 номер Васил Петков. 72 Кристина Козарева. 8 номер Дамян Калагларски. 29 номер Станимир Стамбулов. Станимир тук ли? 29 номер. И 30 номер Николай Костадинов. Готови ли сте да стартираме, че малко сме назад във времето? Елате тук на линията и... При някакви происшествия, моля ви се, имате, предполагам, телефоните да се обадите. Ако някой е закъсал, дори ваш конкурент да видите закъсал, моля ви, свържете се с телефоните, които сте ни издали, за да може да помогнем. Хайде, момчета, готови? Старт!